Естествена стойка за колело. Тук изглежда това нещо като пътека. Гад, мръсна! Бутане, носене! Мангелчо! Ой! Майка ви деба! Добро утро! Привет от нас, тримата, старата група, Краси, Гелето, аз, режисьора. Днес ще ви заведем с нас нагоре по Огражден планина, към село Кранжилица. И потегляме. Готова е групата. Да отбележим и честит празник на всички именяци. Днес е Цветница. Вангеле, ти ще поздравиш ли някоя именячка? Някоя Цветелина? Ти ще ни изненадаш някой ден нас. От 2 седмици не сме карали сериозно. Много дъжд, да. Нищо, днес, Краси, щом ти си с нас, ще стане добро каране. Геле, как се чувстваш с старата група, основателите и преоткривачите на пътища в Огражден планина? Добре, а? Добре, много неизчерпателно. Някак си все едно не ти личи. Не си, айде. По-нагоре като... Дълги километри днес. От тук тръгваме традиционното. Няма да го казвам, защото вече е отекчаващо. Отиваме към село Кранжилица. Село Кранжилица, хващаме. Там ще си направим на поляната едно хубаво обядче. Оттам село Иваново. Геле, Краси не е бил там. С тебе карахме. От Кранжилица към Иваново. Така и после Драгуш, Яково, Тонско Даве, Карналово, село Карналово. И имаме като цяло някъде днес около 20%, само не 20-30% асфалт. Другото всичко ни е изкачване в денивелация и спускане по черни коларски пътища. Ето ни е днешната карта, пътната обстановка. Така, село Чуричене, село Куково, местност Махмутица, местност Маркови кладенци, село Драгуш ни в последствие, село Иваново ни в последствие. Де факто хващаме след Маркови кладенци, отиваме директно на село Кранжилица. Почваме отдолу нагоре. Село Иваново и село Драгуш. Страхотен ден. Геле, ще си я пеем тази песен днес. Айде, днес ще бъде прекрасно времето. Времето днес е с нас. На това, което 3 седмици ни малтретира, не можахме да си покараме. Хубаво, днес ще покараме. Защото хубаво си ги бяхме подкарали. 100 км. 100 км. И изведнъж дъждове. Нищо. Но днес близо някъде пак ще сме 100 км. С общо изкачена денивелация над 2500 ще бъде. Краска, ако не бехме пропускали 2 седмици, сега щехме нагоре да сме стрели. Оказва влияние 2 седмици, като не караш. Има много разлика. Аз тия 2 седмици каква беля направих. За да поддържам някаква форма, започнах да скачам на въже и да потичвам по-малко на пътеката. Аз никога не съм тичал. Като цяло, нали? Ходене е окей. Тичане не ми е добре. Тук възпалих колената и от двете страни. Едвам ходих. Казах си повече. Само пешеходно и само колоездене. Тичане, скачане на въже, такива работи. Скачането не е. Скачане не е 1 минута. Говоря ти половин час, всеки ден по половин час. В смисъл на рундова. 1 минута скачам, 30 секунди почивам. Така половин час. Тежък съм и си възпалих краката. Лично на мене така ми действа. Ти си по-лек, Краси. Миналия път с тебе от тук хванахме. Тук събрахме по 4 чанти гъби. Беше златна мина. Другата седмица, ако сме свободни, може да направим пак едно търсене на огражденска сарнела. Вангелия, потегли, стига си намирал поводи за почивка. Аз потег за малко, не се оправдавай. Газ! Най-красивия сезон е сега. Тия всички поляни са зелени.
Смисъл, докато слънцето още не е прегоряло тревата. Сега където и да погледнеш, всичко е зеленко. После дървета стават зелени, тревата става суха. Едното за сметка на другото. Пълно щастие няма. Все пак това е южна страна на тази планина и слънцето тук лятото достига и до 50 градуса. Село Куково, 1 километър. Малко почивка, малко течности и път ни чака до Кранжилица. Още поне 20 километра пресечени местности. Принципно сега ние трябва да сме надясно. Това ни е посока тук Драгуш, но няма да караме от тук, защото от северната страна лежи много вода. Ще изкачиме връх Маркови кладенци и оттам ще караме посока запад Билска чука. И от Билска чука, преди Билска чука има един път, където се отклоняваме надясно посока север и слизаме на този път, който води към село Драгуш, село Кранжилица. Всичко е с цел да избегнем калта. Много кал има там. Както пишеше на табелата долу, село Чуричене, село Куково, местност Махмутица, хижа Махмутица, хижа Маркови кладенци. Сега сме вече на хижа Маркови кладенци. И от табелата вече подкарваме обратно. Не както пишеше Драгуш Иваново Кранжилица, а Кранжилица Иваново Драгуш. Има днес и група мотористи, ще поемат някъде и те по гражданските пътища и пътеки. Ай, приятно на вас! Ние биртаните ще трябва да караме. Айде! Има ли още? Още ли има? Още един. По принцип това е каране техното. На мен този стил каране ми харесва. Да тръгнеш както правим ние преходи. Нямам нерви. От тук нагоре да забия 2 часа, да се опитвам това да го катера. И да си чупа мотора, да си чупа и аз. Качваш се на моторчето, преходче. Един ден, може би, като стареем, геле, ще си купим и ние по един мотор, бе. Да. Еми да, цял живот колело няма да въртим. Да, АТВ-чки. Електричка ли, бе? Ние сме си поддръжници на тока. Да. Геленце, може да имаш възможността тук да се докоснеш до последния сняг по Огражден планина от сезон 2024-2025. Ай, краска! Честит последен сняг! Да, за тази година. В смисъл тази година, за този сезон от 2024-2025. От доста време не сме виждали сняг по Огражден планина. По това време, 13 април. Вечерта си е било студено. Локвите са били замръзнали. Сега вече е размекнало, но като цяло този снежец, поне тук още 2-3 дни, ще се задържи. Естествена стойка за колело. Мислих от тук, отгоре как се бех позасилил, от тук да мина. А ако се бех набил със скорост, така човка щех да направя отпред във водата, че си няма докъде. Ей, с крака пропаднах. Много кал. Всеки път поемаме наляво и спускаме долу в дерето. Водата доста шумно тече. Чува се. Сега няма, поемаме надясно, където ще търсиме пътя, който се спуска от северната страна на Огражден към Кранжилица. Сега тук, където се отбихме, за сега пътя е перфектен. И ако ми хареса, винаги когато ще отиваме за Кранжилица в този сезон, когато има много кал, по-добре да минаваме от тук. Геле, внимавай в тази шума! Тук.
Сега ще видим пътя къде ще ни изведе. Дано да сме спестили по-голямата част от калта. Колкото повече на запад ни води, толкова по-добре. Това ни е главният път. Това ни е главният път. Ние един път тук се объркахме и направихме един кръг и пак тук слезнахме. Да, това е. Сега и на картата ми показва, че сме долу на главния път. Може би около 2 км до отбивката на Кърджалица. Айде да действаме. Как сме с времето? 1 без 20. 1,5 трябва да сме там. Ако всичко е по план. Щом тук стъпихме вече на асфалта, определено сме избягали доста голяма част от голямата кал. Ето ни е и беседката с водата, с чешмата. Охо, тя е пресъхнала. Или по-скоро се е запушила. Това не е добре. Не е добре това. Няма. Тук е маркуча. Тук е маркуча, но според мен е запушена. Няма как това тук на тия дъждове това да спре. Гълта е като камила вода. Няма тук къде да напълниш. Доста францията, резервно шише. Сега от тук след малко сме в дясно. Потегляме. Вангел сега искам да ми покаже отбивката за Кърджалица. Вангеле, още колко имаме до отбивката? Не помниш, вземи обърни. Краси, това беше отбивката. Пробвам го то. Анка! А ви карате напред? Да. Нали знаеш маршрута? Това беше преди колко? Преди няма и 1 година. Аз си помня другия път. Тук, ако искаш табела, си остави Кърджалица. Ето тя даже табелата, виж я. На дървото, виж какво пише. Видя ли? Да, я. Геле! Даже не знам как помниш до вас да се прибереш. Като са ти от тук корените, защо не знаеш пътя? Уау! Геле, защо спираш, бе? Ще избереш по-добре. Карай, като че ли караш с 50. С 5 км па чак спира. Тук ни очакват красиви гледки. Пирина. И отдолу под нас село Кърджалица. Това е нашето място тук. И сега и малко слънце така от време на време да припеква. Ще стане чудно. Какво хубаво се позиционирахме, пък и слънчите зече пекна. Ние сме готови с нашата суфричка. Имаме си кюфтаци. Всичко, яйца, свинско домашно от буркан, сирене, ядки, десерти. Номер 1 сме си. И само на здраве може да си кажем вече. До тук 35 км. Дай една пират. Това ще гръмне ли, бе? Краси, то виж бомбички, дай! Това ще гръмне ли, бе?
носи две бомбички носи и от двете той една не гръмна. Абе, бегай, не ми ги носи тук! Остава тук и колоездачи, и стрит фитнес и тук. Голема работа, 2 в 1. Ей, Геле, само ти си изнасилвач и алкохолик. Малко да кажем за село Крънджилица. Едно от последните села, което гледа на север към Малишевска планина. Долу ниското в дерето е река Лебница, която дели ограждани Малишевска планина. От тук жителите са едни от последните от това село, които населяват Петричкия район. Вече след Малишевска повечето се преустройват в санданските села и като цяло Санданската община. Колко по численост са сега? Преди един човек каза, че са някъде около 7-8 човека. Малко са. Повечето хора тук, където идват, са не местни, но идват за малко, защото тук си отглеждат земеделие. Тук под нас се изграждат нови оранжери и животновъдство. А ние сега потегляме. Село Иваново и Драгуш. Това е село Иваново. Тук мисля, че също няма ток. Има. Има ли? Къде? Да, има някакви... да, има стълбове, да. Има някой човек. Гледа си нещо, я животинки. Има. Не знам, виж. Интересно. Тук също. Опа. Ето, отдолу. Първи етаж е било за животните. Тук са живяли хората. Леле. Не е било мизерия. Просто българина е тук, наистина се е чувствал щастлив. Имал си абсолютно всичко. А сега сме от задоволени през задоволени. Затова не оценяваме много от нещата, които ни поднася самия живот. Да, стените от пръчки и кал глина. Като цялата зидария няма вар. Всичко е глина. От долната страна мога да отидем да погледнем, ако искаш. Ето. От тук се вижда къде е бил обора. Заключено е. Омотано с тел. И тук вече е капини, храсти. Но то тук е било стълбището някъде. Не, по-скоро това е било за живота, вратата. Искаш да кажеш отгоре да е било? Тераски, отгоре си било вход. Да. Да. И това нещо с тази тераска, този човек, този чердак, чердак нали едно време се е наричал, виж каква гледка има. Виж каква гледка. Нагоре към Маркови кладенци и към Билска чука. Излизаш, зимата снежно
Лятото всичко зелено. Красота. Ай, кажи ми на този човек какво му е липсвало. Няма да има столетници. Как няма да има столетници на този живот? Ние сега, защото сме презадоволени, затова не ги оценяваме тези неща. Системата, напрежението. Да. Има тук много какво да се снима. Виж, само внимавай с някой пирон. Обаче е имало и таванно разпределение. Също. Виж, горе на тавана е имало сено. Така е било в първи етаж, обор, втори жители, таван до обор. Да. И тук на времето какво райско кътче е било, хората като са живяли. Младите изчезват, остават възрастните, те си заминават и... Как не е, тук имаше това тук, станеше... Не е ли от тук? Не е от тук, да. Не е от тук, оттам е, да. А тук виж каква интересна печка има, Краси. С кой карах, Геле? Помниш ли един път с тебе карахме и срещах една жена, каза, че е от Иваново. Тя каза, че цветя си гледа, градинка има, е тази къща сигурно нейна. Тук има някакъв надпис. Забранено е чистенето при пране, на пране, нещо от този сорт. Тук изглежда това е нещо като пътека. От тук трябва да се включим в пътя после. То камък как е паднал. Гад, мръсна! Геле, можеш ли сам? Още каквото за... Още да съм надолу. Помогни му, Краска. Геле, Иваново крие своите тайни! Вангеле, аз и знаех да не те слушам теб. Ама ти... Бутане, носене! Вангелчо! Да, ние пак излязохме тук на пътя. Тази маркировка води за хижа Македония. Как така, бе, човек? После ще го погледна това, ще напиша село Иваново, от село Иваново до хижа Македония. Да видим какво ще излезе. Транзит ли? Направо по... Здрасти! Направо, не надолу. Да, към прасето. Ай. Транзит. Геле, ако не знаеш,
Това е матурица. Ти матурица. Ти си матурица. Бил ли си с матурица? Давай де, давай. Егинче в нея се набута. Се кара в тежки коловози. Извадили сме късмет. Това преди да изсъхне е било страшна вода и много кал. Време е малко бутачев. Много е влага, много се пропада и не се кара на никакъв режим. Мъка, Геле? Да, нагорник е. На главния път. Село Тонско Даве. Това, което се вижда пред нас, да го изкачиме. И сега го спускаме. Уау! И се отбиваме директно от табелата Тонско Даве вляво. От тук надолу до Тонско Даве имаме спускане. После още 2 изкачвания, едно асфалтово 3 и само спускане до село Карналово и село Тонско Даве. Параклиса покрай селото и директно цепиме надолу. Ако има вода, да, ние минаваме покрай нея. Еле, стига си бутал, този път те снимах. А взимай да караш. Караш, като буташ. Това е главният път. По мен. Диво и зелено. Отчасти каменисто. Уоу, yeah! Добър път. Скокче. Опа! Още едно. Опа! Още едно. Хоп! Завой. Скокче. Хоп! Завой. И това е. Сега излизаме на асфалта. Сега можем и по асфалтовия път, но ние избираме черния път, който и асфалтовия, и този водят долу в село Карналово. Тук ще бъде сериозно. Елата се събереме, че са голями тия кучета. Спри, бе, спри, спри, ей! Бомбички имаш ли, бе? Те бях последните. Много гарно. Уа! Дайте леко. Тия са сериозни. Тук се иска. Особено е това бялото.
Да. Това куче реално... Стой! Уа! Майка ти деба! Уа! Когато още не е разрешително. Имам, но не го нося. Деба и песовете деба. Село Карнало. Последната точка, както казах, вече ще направим цялата обиколка. Сега вече по асфалтовия път трябва да направим просто едно прибиране до вкъщи. Красивия огражден планина днес го прекусихме. Доста голяма част от него. Хубаво си покарахме. Сега ни остава по асфалта и да се приберем. Кратката е сигурно от тук нагоре, нали? Да. Той ще отива на оранжериите. Краси, ти си надясно, така ли? На другата. Еми добре. Да. После няма да включвам камерата. Старата банда е сериозна. Колко километра, Геле, до тук? 75. 75 км. Колко денивилации имаме изкачване? И 2171 метра изкачена денивилация. Аз мислих, че е повече. Ще погледна после и на моя. На часовника. Това е. Лошо е едно, че няма на къде да се кара. Всичко вече в това ограждане сме го карали и само повтаряме. Това ни е тренировка и тип развлечение. Следващия път пак по някой стар маршрут. Докато се затопли, забегаме по Пирин малко, по Рила, нагоре по Беласица, още сняг има, нека да се стопи и натам. Ще има къде да се кара. Чао за сега. Геле, кажи чао. Чао. Нещо да кажеш за край? За край да се наслаждават на клиповете. Това беше по-добре от миналия път. Да. Добре. Айде.